Здравейте на всички! В това предаване ще се опитам накратко да обясня сложния проблем за това, кои са славяните. Славянската общност днес е една много голяма общност, така или иначе. Това са, като започнем тук от Балканите, към славяните, славянската група спадаме ние, сърбите, хърватите, македонците, словенците. По-нагоре това са чехите и словаците, още по-нагоре Полша и оттам на изток Беларус, Украйна и Русия. Значи може да се каже, че цяла източна Европа принадлежи на славянските народи. Няма как една такава огромна група да се получи в вековете след новата ера, да кажем. Няма как такава една огромна общност да е започнала да се формира във 2, 3, 5 век след новата ера, както ни учи в учебниците. Просто славянското население е наследник на старото антично население по тези земи, както и ние сме наследници на старото балканско население. Една от най-големите групи северни в античността е тази на скитите. Скитите, този воинствен конен народ, както се знае, са живяли на територията на днешна Украйна, Румъния, части от Русия. Тези скити са наричани още и сколоти. И сколоти или сколоби също са наричани саки, сакалиби, склаби. И може би именно името на скитите и на тези въпросни сколоти постепенно се е видоизменило в сколоти, сколоби, склави и оттам по-късно през 6-7 век е станало и славяни. Това е една хипотеза, разбира се, има и други варианти за версии за името славяни, но славяни, тази много красива дума всъщност, славяни идва или от думата слово, или от думата славя, или слава. И в двата случая, дали идва от слово или от слава, е така, пак да кажа, една много приятна и красива дума. И аз не разбирам всички тези приказки напоследък срещу славяните и срещу славянството. Просто не са оправдани по никакъв начин. Сега тук пак трябва да кажа няколко думи извън историята, че ние не трябва да се подаваме на тази пропаганда, която цели да настройва близки народи, в случая славяни срещу славяни. Виждаме докъде доведе тая пропаганда и как едни близки славянски народи от 3 години са във война. Има възможност и други народи, и то именно пак славянски, да се включват в тази глупава и безмислена битка. Което ми напомня, че друго, което сме учили за славяните в училище е тяхната миролюбивост, че това бил земеделски народ, миролюбив народ, били славяните, така учихме едно време и може би още така учат децата. А всъщност се оказва доста по-различно. Славяните са едно воинствено племени, воинствени народи. Това го пишат много автори и въпросният Мавро Орбини, който пише История на славянските царства в началото на 17 век, тази известна дебела книга, от която всъщност се заимства и нашия отец Паисий, за да напише История славяно-българска. Мавро Орбини казва, че славяните са едни от най-воинствените народи и всъщност казва, че са най-храбрите и смели войни сред всички други племена в Европа, което някак си влиза в голямо противоречие с това мирно земеделско занимание на славяните. И може да кажем, че всъщност това за воинствеността е доста по-близко до истината, като гледаме събитията, които се случват през последните десетилетия.
като почнем още войните в Югославия, които бяха през 90-те години, отново между славянски народи, сегашния конфликт между Русия и Украйна и други. Така че може да кажем по-скоро, че наистина славяните са едни доста воинствени и народи и добри бойци, между другото. Добри бойци, както се вижда. Така, казах, че тази общност е просто потомци на старото население, което в днешна Украйна се е наричало скити, в Централна Европа се е наричало венети, в Западните Балкани се е наричало илири, тук се е наричало траки и така днешните славяни са потомци именно на тези венети, скити, илири, траки, даки и така нататък. Още от времето на праисторията, през четвърто хилядолетие пред новата ера, дори по-рано, се наблюдава така една взаимосвързаност, едни контакти между балканското население и по-северните територии. Културата, която е тук на Балканите през каменно-медната епоха, подобна култура се наблюдава и в днешна Румъния, в днешна Молдова и днешна Украйна. И т.е. още тогава говорим за едно сродно население, което се е предвижило на север, има връзка с Балканите, предвижило се, разбира се, и на запад и в други посоки. И именно още от тези времена, от преди 4000 години преди новата ера, започват контактите между Балканите и по-късните племена, северни, които са сродни племена и които, както казах, вече след новата ера започват да се наричат славяни с това име. Друго нещо интересно е, че всъщност, да, това е много интересно, че през римско време, когато Римската империя започва да завзима Балканите, една част от племената, заедно с някои водачи, част от армията, от аристокрацията, генерали, така да ги кажем, бягат на север, отстъпвайки пред римската мощ, която завладява Балканите. Значи те бягат на север и тогава това цивилизовано балканско население преселвайки се на север, така дава едно ново влияние на това северно население, което е съществувало тогава по тези земи. Има легенди, че предците на чехите и на поляците идват от Балканите, дали от Илирия, т.е. днешна Хърватия, или тук от Охридското езеро има теория, че оттам идват или от Балканите, но тези легенди са запазени, как това северно население на чехи, на поляци идва от Балканите или поне техния управленски елит идва от тук. И това е станало още преди 2000 години по времето на римската инвазия на Балканите. Също така и руснаци и украинци, тяхният елит също се оформя по това време, по същото това време. И дори автори като Димитър, не Иловайски, а Александър Чертков казва, че именно това, той пише книга, за която и друг път съм споменавал, която се казва "Преселение на тракийските племена на север от Дунав". Значи тези племена се преселват по римско време на север от Дунав и по-далече към Русия. Така се казва цялото му заглавие на книгата. И той съвсем чистосърдечно си признава, че именно траки, даки, които са били подгонени от римляните, бягат още по-на север в днешна Молдова, Украйна, Русия. И там, това става в 1-2 век от новата ера, и там този елит, войска, народ създава основата на това, което на бъдещите тамошни държави, а и над всичко това, което днес се нарича славяни. Така че е много глупаво
пак да кажа, с това да се противопоставяме ние специално българите на славяните и сега върват едни много глупави приказки по форми в интернет, как руснаците не били славяни, как те имали азиатски, фински гени, не знам си какво. И да, това изобщо няма да го коментирам тези глупости, обаче те много навлезаха и някои хора взеха да ги повтарят вече. Така че специално ние българите няма как да не мислим за славяните като за едни наши роднини. Те са просто роднини, каквото и да говорим, по език, и по културно наследство, и по генетично наследство. Ние сме свързани, въпреки че сме си специфични тук на Балканите с нашите особености и като език, и като култура, но ние сме свързани с така наречени славянски народи от дълбока древност. И трябва да го имаме предвид. Това е от нещо предаване, където си опитах тази сложна тема да обясна така накратко. Пак ще си говорим по този въпрос. Благодаря ви и довиждане.